Момент само. Hil Shift. Е така. Не, по-зле стана. Че аз водя монолог, така ли? Не води много разговор. Не можем. Но това, което... Чакай, сега искаш да ми кажеш, че това предаване е пълно с чувствителни мъже, които искат да бъдат изслушвани. Аз до сега в живота си мислих, че е обратната, брат. Мълчиш като пукал и я слушаш. И тя говори 4 дена, брат. Това знаеш ли какво е, брато? Това е като да си на 20 години, примерно. На 25, да кажем, брате. Примерно. И да отидеш на дискотека с някаква много яка мацка, брат, разбираш ли? Тя ти са кефи, ти са кефиш, може да не сте са гаджосали още. И тя решава, че ще ходите на чалга. Ти отиваш там и цяла вечер седиш като някой тапанар и чакаш вечерта да свърши, защото после идва секса, брат. Тук е горе-долу същата работа, човек. Маняка трябва да мълчи и да я слуша само, брато. Обаче той е емоционален. Той иска да води диалог. Иска и той да говори. Not leave me hanging. Аз нямам нужда от одобрението на интернет. Аз имам обаче, моля ти се, влез. Добре, само заради Джон. Само заради Джон. Сега може да си пригответе скриншотите, защото това е положението. Пригоди се. Не, гледам от време на време, ама най-често стримовете български, които гледам са Стевкича, Симеон Делев, кой още гледам? По някакви малки стримърки влизам. Малки под viewership, не под години. Просто кажи нещо е така, за ебавката. Малките пишки не са лоши пишки. Както има малки цици, има малки цици, но малките цици не са малки. Но малките цици не са лоши цици. Както има и малки пишки, но малките пишки не са лоши пишки. Правиш ли тройка само дизел, нали? Тройка само майката и сестрата й. На сержанта, бе. Ама не, лайки трябва да всички да играем. Лай всички ще играем, май. Когато чата иска да ти кажа нещо. Пак ли ти с***? Ама толкова ме подсети, брат, който първи мръдна е гей. You got something in your nose, sniffing that K. Did you feel the hole? Ти брат, брат! Той е педал! Meanwhile, baby, you got something in your nose, sniffing that K. Did you feel the hole? Hope you find a piece for yourself. Да видите, че съм културен, да не кажете после бай Ганю бил, не знам си как бил. Бате, следва съм се изсрал отгоре, бе. Ужас. Мани. Какво стана, бе? Ау, скам. Мръсен скам. Шей! Той ме удари, бе, брат. Ще ги съдя. Ще се видим в съда. Къде е другата? Между другото, чата ми пита, защото не съм много educated относно LGBT въпроси. Вие не сте транс, вие сте драг. Да, но драг не е задължително да си въобще LGBT за да си драг. Може да си супер хетеро и може да си драг да си фък. Аз имам такъв колега. Straight as fuck, драг, slam as fuck. Много ясно. И приятелката й е много слаба. Не, толкова съм хетеросексуална. Драг кралица е професия, не е сексуална. Ако си хетеросексуална, защо в женски род се изразяваш? Ебаваш се, не си. Как да знам? Добре, и сега като караш ебавче, това е какво се как да се еджи? Името ми е Енигма, Енигма означава мистерия, така че няма да ме разгадаеш. Какво разбираш под чехлю? Търси се чехлю. Казвам го Не, какво разбираш под чехлю? защото повечето мъже си мислят, че когато показват отношения и се борят за жена, тогава са чехлю. Не, аз те питам, не говоря, не. Ако за тебе джентълмен е чехлю, това е булшит. Ами не, аз просто искам Аз те питам какво мъжа, разбираш за чехлю. нормален мъж. Не някой, който... Добре, ще ми... Чехлю е нормален мъж, се разбрахте ли? Тя заби, брато. Чела е нещо в интернет, обаче
обаче 3 секунди мозъкът на маймунка не е стигнала да разбере какво точно е чела, какво е разбрала, как го е интерпретирала в тъпата си малка муцуна, брато. Разбираш ли? Бъбреци, братле. Търси се Чехлю. Чехлю е нормален мъж. А? Ето го. Аги, майка му дева. Чакат припева. Не припева! Аз да си изложа най-много от всички батари. Аз съм екшен камерата. Дай чата. Дай, аз ще ходя с чата. Удръж го, брат. Силно ме изчака, ако искаш още малко деца. Чакам. Давай, те на децата свират. Като се спуснеш. Ти май не си го пуснал изобщо или някое дете те е прецакал. Дръж? Някоя? Какво става с камерата? Ето така. Чупя едно. Ще брат, то ще падне мазилка в яйцата, бе, брат. Яйце. Черноризец храбър. Може ли да отговоря с фристайл? Може. С стария съдия. Съдията педерас, неговата майка с нощи спала у нас. Да не говорим за белата му косица, на майка му левата цица. Почва да оплешивява и да бъде съдия, не му се отдава. И не му става. Добре. Яко съм абюзвал и няма. Копеле, виж. Виж тениската. Какво става? Пут. Радара го засечи. Веднага. Мръсен смаш. Кой набор е, Зекси? Кой набор е, Зекси, тази мацка? Кой набор е? 010, мъкни в раджане. 014, 011. Зекси, кой набор е, Рени? Колкото теб, ти колко си? 04, яще ми хуя, бе, буклуци. Яще ми миризливия хуй, айде. Видяхте ли сега? Здравейте, Слодори, как сте? Здравейте.